И здравейте, приятели, аз съм Текича и това е следващия епизод на Майнкрафт. What? Какво ми се е случило с аватара? Защо съм такъв? What? Нямам с идея. Тук що го забелязвам, защо ми е такъв аватара, не искам да знам, нещо се е случило. Но, нали, по принцип ми е друг. Приключихме епизода там, че вече имаме две малки дракончета. Те не са много малки, де. Ето го единия, този Содор и другия голям Содор, мама и син. И тук оставихме тези неща в честа, за да ги разгледаме. Кейдж. Първо почваме с кейдж, каквото е някаква клетка, която мисля, че можем да сложим пиле вътре, ако не се лъжа, обаче проблема е къде да го сложим това пиле. Трябва да го измислим някакво място такова. Ама наистина не знам, тук е малко тясно в тази къща вече. Ще го сложим за сега. Ето тук тази. Ето го. Какво може да го правим това? Упс. Не знам. Сложихме го тук тази клетка да стои там. Щото така. Bartering Station. Какво е Bartering Station? Ще сложим Bartering Station някъде горе, мисля, че. Ето тук, примерно. What is this? Какво може да правим така? Добре, това е като общия, ето като това, като трейдинг поста, само че това е за недъра. Ако има пиглини, може да трейдваме с тях, но тук в момента няма пиглини, ще стои за красота. Ренча може да въртим блокове, чайте видим какво може да въртим. Упс. Добре. Туп. Сега. Не може да си го върнем, бе? Това е много тъпо, че не мога го върнем. Так. Добре. Няма да го чупим. Nature's Compass. Ооо. Какви с тия неща, не знам. Това ми търси байомите ли, бе? Добре. Това е компас за байоми. Това ще се го оставим, това е много хубаво нещо. Колко блок няма да отъкваме. Айранов пробвахме, не стана. Сол ще е вънка. Стига ръмжа. Вижте ги, бе. Са жестоки, бе. Сола ще го сложим ето тук, в тази колипка. Тук може да режем някакви неща. Yes. Само че това... Да, Soul Cutter или там, както се нарича другия блок, дето го има в дефолт Minecraft, той е същата работа. Сега. Bounty Board. Bounty Board също ще го сложим отвън. Ето тук. Bounty Board. Добре. Това ни показва 3 крипъра. И взимаме тук Decree. Кой е Decree? What? Тук има такива мисии, които може да вземем. Ще ги взема всичките тогава. Като ги вземем, какво става? Може ли да ги такова? 47 минути. Добре, той имаме някакво време явно за да ги изпълним. Седло. Чайте изпълним това с седлото. Ние имаме седло. Emerald Cauldron. Ще вземем примерно 3 емералда. Той не мисля, че са блокове, обикновено просто емералди. Чайте, ще вземем така да имаме емералди. И да видим тук какво става. Има нов такова. Добре, примерно, ето този с емералдите, какво го правим? Връщаме го и получаваме какво? Добре. Това е много готино, между другото. Още такива неща, които не ни трябват. Но... Молдран там. Kill Creeper ми прави. Добре. Разбирам как работят нещата. Да, е хубаво, може да се занимава някой друг път, евентуално с мисийки, но сега няма да е. Сега продължаваме да разглеждаме. Тук има сапун. Мога да едем сапун ли, бе, брат? Натройхме се от сапуна ли, бе? Стига, бе. Това не е реално. Защо аватара ми е такъв? Не мога да разбера. Мисля, че се сетих, защото затворих CurseForge. Така, хора, след дълга борба с интернета ми, най-накрая успях да се добера до собствения си скин и отново да съм си Текича. Така, продължаваме от там, откъдето бяхме стигнали. Няма ви занимавам с глупости. Малкият е пораснал, бе. Защо си толкова малкият, бе? Брат, си почти мъртъв, бе. Чай ти я намерим бързо риба. Той е на едно хилт.
Не ми кажа, че умря. Къде ми е върицата? Бързо! Върицата! Ето е върицата. Трябва да хванем риба. А с месо не можем ли да го теймнем? Така и така сме тръгнали да експериментираме. Тук риба нямаме ли, бе? Нямаме риба. Или аз не виждам риба. Може би съм много сляп. Моля, кажем, че едеш месо. О! Добре! Пак е на full health. Аз се притесних, че ще умре, бе. Така, сега продължаваме с Diamond Magnum Torch. Mob Types Monster, Shape Ellipsoid, Horizontal Range 64, Vertical 32. Добре. Сега ще го сложим ето тук, за да видим какво поле аджаба двачка този торч. Ако е много хубав, ще сложим още. Нека продължим напред с другата част. Имаме джар, който джар Left Shift to Place can store balls, bottles. Ще го оставим тук на маста. Него може да събираме някакви нещица. Oak Chair няма да го пипаме. Календар. Можем да го лепнем на стената, за жалост. Никъде не мога да го сложим. Така че календара също ще го оставим. Хамок. Ще намерим две такова дървета. Ето тук перфектното място за хамок. Така, вземем от тук едно дърт. И слагаме хамок. Хамок. Think pair of rope and nail. Добре, нямаме rope, нито nail. Малкия, голямата. Още нямаме имена за кучетата и котките. Но ще имаме, надявам се. Искам вие да ми предложите. Oak side table няма да пипаме, това не трябва. Общо взето Relayer, това отива тук. Decree. Какво е? Decree. Чайте да го сложим. Какво е Decree? Добре. Разбирам. Това е такова. Turtle Shell. Разбирам, това е от какво естество да ни дава самите баунтита и какви награди да ни носят. Blackboard. Къде го сложим? Трябва да го сложим някъде, няма как. Blackboard. Ще го сложим... Къде го сложим? Shit. Тук. Теки, чебаце. Чайте да напишем. Така. Не, всъщност, това ще е много грозно. Прави много голямо Т просто. Цак. Не. Ундо. Цак. Ето така. Нещо такова. Така, 3, 4. Ето го текча. Голямото Т. Ето това е моят сайн, моят символ. Ето го! Добре, това е къщата на Текча и се личи отдалече. Братя мои! Така, съжалявам. Беше много крейзи. Охо, full course meal. Добре. Тя баунтите ще ги оставим, тъй като някакво ги правим. Вау! И тя също глупости тук оставяме. Имаме храна. Седлото задължително го слагаме на малкия. Имаме си крейзи кирки, имаме си това. Тръгваме общо взето на лов за босове. Общо взето търсим си босове, които да набием, тъй като босовете вече не могат да се опрат с дракончето. Чайте го. Вау! Как да слезем долу обаче? Как беше? Не, имаше някакъв бутон, дето си бях направил да слезем надолу. Не си спомням кой беше бутона за да слезем надолу. Не бе. Как беше да слезем надолу, бе? Брат. Чайте я видим, че не искам да се хвърлям като идиот. Dragon Descent N. Добре, с N слизаме надолу. Добре, тръгваме да търсим босовете. Всъщност не. Къде изчезна малкия, бе? Добре, тук е малкия. Ето ли какво? Чайте. Малко е шантав за управление това. Така. Стой долу. Така. Пързи го от таковата. Видях на мапа, че тук някъде е имал бос. Чайте да видим. Така можем да отидем Cave Mode. Чайте сега. Така. Напред.
Добре, отиваме напред и искаме да бием този бос. Ето тук и трябва да почнем надолу. Аре! Много ли ми се правиш? Ой! Holy fucking shit, брат! Какво стана, What? Добре, явно май не сме пораснали за боса. С нещата. Не знам, че той не може да дропне тук. What? Какво се случи? Бяхме пребити яко от боса. Явно не сме за този бос. Ето така. Тук може да ни удря? Да сдръпнем назад. Защо не му убием демидж? Как да му убием демидж? Елеван сам. Ало? Как се бие демидж на този? Мрадви. А това? Уау. О, ми потърши броните, бе, брат. Не знам как да му бие демидж на това. Наистина не знам как се бие демидж на това бос. Явно това не е нашия бос. Няма, само на тенекия удря. О, what? Имаме меч. Който меч? Мога ли да взема? О, не бе, брат! Не бе! Искам да взема меча. Бе. Не! Яба! Как? Tell me how! Не знам. Как мога да го... Добре, няма да се пробваме повече. Не взем просто нещата. Надявам се, че ще мога... Не, няма да мога. То ще е там. Трябва да го дръпнем... Чайте да преспим първо да спрея вали. Трябва да го дръпнем на другия край на стаята, да идем да вземем нещата, да се запушим и да излезем. Явно това не е нашия бос и отиваме в другото измерение. Оставяме го да си почива този бос. Докато не разбера как се бие този бос, защото явно съм зелен още. Ама сам. Не мога да взем меча. Не мога. Ела сам. Аре, тежък. Аре, дебел. Ало? Абе, брат, ти адекватен ли си, бе? Чай ти шлапни мен шамар. Адекватен ли си? Ой! Не мога да взема меча, бе. Ела така. Аре, бе, брат. Плегмо. Плегмо. Да не ми дава да се взема нещата. Той е нарочно, защото знай. Яба. Как трябва да го бием това нещо, бе? Вземам тази кирка и ще го се промъкнем отстрани. Малкият все повече пораства. Се промъкнем отстрани, защото явно той не дава. Ох. Идем дальше. Идем дальше. Ох. Добре. Най-важното е, че сме живи. И изчезвам от тук, защото не ми се занимава с това. Идиотин. Ставаме го да се почива. Може би евентуално с някой от драконите ще можем да го бием. Нямаме такова. Вземе тази каска. Направо ще направим цинцинасит новите брони. И продължаваме към новото измерение. Ще взема пироп. Добре, пиропа е в мен. Ще взема още малко пироп. Неуспешен опит за битка с този дебелия. Изядем тая ябълка, да не заема място. Бос таковата стои отгоре, което не ми харесва по принцип. Та ще го оставим тук. Ще си помним тук глупостите, защото просто ми мръзна от глупости. Та флейм книга не ни трябва. Вземе тук от това дърво. Още малко от това дърво. Друго. Какво ни трябваше друго? Аз за какво дойдох, бе? Да си направим цинцинасит, дрехте. Къде обаче? Ето го цинцинасит. Каска, панталони и батуши. Ето го цак-цак. Да си имаме за всеки случай, ако нещо се случи. Честплейт не можем да се направим за жалост. Не можем и даймонд. Както и да е. Вземе с цинцинасита с нас. Тъй като нещата вече не са губят тук. Голден пикакса ще го оставим, той не трябва. Къде го бяхме взели от тук.
Пикакса го оставяме, вземе си това. Кофа с вода, много важно. Храната. Имаме ли още храна? О, ес. Имаме още храна. Нека да имаме полухрана. Яко храна. Имаме си такова. Добре, всичко имаме, което не трябва реално. Добре, можем да му дадем още една пържолка на нашия човек. Че не ми се мъкни. Оп, но защо ти пада хелта, бе, брат? Защо умираш? Сега ще отидем в другото измерение и ще вземе да покяса тоя. Добре, знаете ли какво? Ще се върна след малко, когато наловя малко риба, за да му дигна хелта. Да не се притеснявам от това, че когато отида в другото измерение, той ще е просто покясал. И така. Да видим след малко. Така, хора, готов съм. Вече малкия порасна. Току-що му направих, даже и тест драйв. Той е доста по-бърз от майката. Така вече са еднакви. Малко се гледат влюбено. Не знам дали не може да ги размножим. Но си казахме, че отиваме в този интересен портал, който отворихме миналия епизод. Чакайте, видим само баунчетата какво има. Dark Oak Fancy Bed. Да, обаче ние нямаме такива неща. Четем нещо друго интересно? Не. Добре, скачаме тук и отиваме тепърво в новото измерение, което е Twilight Forest, мисля, че се води. Чайте видим. Къде го пише, бе? Некъде вляво. Да, Twilight Forest. И веднага виждаме нещо. Само да си оправим мапа. Нямаме стрели. Нямаме стрели, нали? Имаме 8 стрелички. Тук какво има? Добре, има торчове, морчове, тук са кръка. И къдем тук как ще ни пляскат. А това какво е? Блокове. Абсолютиш. Сега тук... О, добре, тук си работите инструментите. Тук не е такова претенциозно измерение. What is this? Лапис. Добре, no need for лапис. Трябват ни диаманти, за да си направим тук това мейс. Мисля, че беше бос. Ето този мейс. Да, Twilight Naga. Нека да бием Twilight Nagата. Where are you, бе? Twilight Naga. Twilight. Ето го! Това е бос. Май ще е лесничък. Той бяга. Защото ни го правим адския демидж. Ела тук. Ела тук. Тази змиорка. О, шит. Don't. Дан. Аре, бе. Как ма дебни зад храста, бе? Сега ма дебна зад храста, бе. О. Сега бяга. Да, това му е явно атаката. Дебни чарджва и напада. И прави адски много демидж. Какво ти стана, бе? Изнерви са. Трябва да се крием, да се хилваме. Хилвай. Хилвай! Бързо, хил. Няма ли такова? Няма. Опс. Там не трябваше да опрем. Хил. Бягай. И хил. Не, бе, ела тук да те премажа, бе. Много демидж да правиш, бе. Смешно нещо. Так. 2 токата. Бягаш. Още 2 токата. Бягаш, казах. Когато видиш тия партикали. Бягаш. От тук. Бягаш. Так. Идеш. Бягаш, биш, не знам каква му е тактиката на това нещо. Стана супер малко. Бай, чупи ми нещо. Бързо яш. Яш. Молята. Мис. Добре, мисна, ма. Аре. Не, бе. Ела така. Бе, това е супер трудно. За убиване, когато стане на малко. Малко е. Айде! Yes, бе! Defeat Naga. Може ли го вземем? Какво мога да го правим нагата? Уоу! This. Едно пичест. Охо, трофейче ли, бе, баце! Чаем те... Ооо!
Уау! Първият ни бос. За кого използваме това? Банер. Добре, име главата на нагата. Канопи чест. Това не го вземем, това е просто обикновен чест, най-вероятно. Четем квеста. Опа. Квеста какво ни даде от нагата? Ето го. Дефиди нага. 25 левела. О, добре. Топа на топа просто. Чайте, нашия портал беше... От коя страна влезнахме, бе? Да кажем, че е тука. Да кажем просто, че е там. Абе, знаете ли какво? Аз ще си ида да си проверя, че просто искам да съм сигурен, че ни е тук портала. Да, от тук най-вероятно, дето влезнахме. What's this? Spiral Bricks. Уоу, много интересно. Сега обаче изгубихме с портала. Значи като се спалнахме, видяхме това. Как се връщаме назад, е? I have a question. Тук ли е? Добре. Ох, чайте да си направим тук. Точно ето тук. Портал. И трим този. Да сме абсолютно на точното място. Тук има някакви сини гадинки. Някакви сини гномчета. Тръгваме насам. Където беше портала. Ето тук виждам някакво нещо. Видно какво има тук. Twilight Forest. Това изглежда бруталистично, това измерение. Това бос ни потроши яко нещата обаче. Ето тук е просто брица на бивша къща. Така. Дали ще има повече неща тук в това лабиринт? Много ме е интересно, или просто е със спални втора нага. Надявам се, че няма да е второто. Защо имаме хубава кирка, пък ползваме този булшит? За къде ги пазим тези неща? Е интересно. Нека да разгледаме тук. Дали евентуално не се крие някой чест, нещо ау. Освен този чест, ама най-вероятно е само този чест, защото тук е бос файт. Първият ни бит в бос, като цяло в Bedremsito, е нагата, което е интересно, защото Overworld босовете не може да бием. Тук отиваме в друг байом в този Twilight Forest. Нека да видим тук с какво ще се срещнем. Единия бос ни опука, но другия бос ние го опукахме, което е приемливо. Така, кокошките тук са си нормални. Чете им тук. А това са еленчета ли, бе? Той така ми излизат на мене. Ще бегат. Тега бегали, Бамби. Искам да убия. Кой ще дадеш ти? Рол, читал Венсън като другия байом. Има някакви много интересни неща на мапа, като гледам. Имам много еленчета. И нещо си джар ли е това там? Би трябвало джар да е. Не бягайте, няма да закачам спокойно. Firefly jar. Уау, тук е много красиво. Много яко. О, не. Това е още един такъв лабиринт. Яп. Само, че той е малко по-различен. Ще бием ли пак нагата? Ще бием, какво ще правим? Ой, как лагва. Само, че този път сме по-подготвени. Сега ще ми излезем веднага за нагата. Само да го доближим. Ето го Twilight нага. Аре, ела ми сега тук е. Знам така е. Знам как да бил е. Чакай само. Стой! Стой малко, не има такош. Добре. Така. Тук не са стрелка. Колко ще гоня тебе, бе? Трябва да заредим това. Так. Доч. Трябва да го пришляпаме, докато е още такова. Тигаре. Няма да съскаш. Шет. Еш. Бе, как ми би демидж пашката това нещо, бе? Няма да такова. Това изглежда по-страшно от предния път, бе. Няма да биеш. Няма да ма биеш. Чули, кой ти казах? Така. Не. Как ме хвърля? Бе, това как се доджва? Кажете ми. Аре, бе, много сме, бе. Много ли си смел, бе? А? Много ли си смел, капитан, бе?
Аре! Яба! Так. Почти убихме и тази нага. Добре, ударихме го. Джасахме го. Той би адския демидж. Осойницата. Ударихме го. Трябва да го блъскаме. Ударен на един хите. Айде! И втората нага е съсипана. Просто съсипана. Айде. Ало? Ето го и честа. Оу, ес! Ще си направим нага дрежки, хора. Нага трофито. Ще го използваме един за патерна, другото ще го запазим за нас си, за да покажем, че просто никой не може да ни се опре. Изи пизи. Тук ли влезнахме? Както и да е. И да не сме влезнали от тук, излизаме от тук. Добре, май. Че за това измерение, какво още имаме? Вероятно много неща. Twilight Lich. Уау. Някакви крейзи неща. Мит Строганов. Аха, Swamp Labyrinth. Чайте видим мапа, да видим дънжените. Тук под нас. Тук под нас е имало нещо. Каквото и да е това. Чайте се върнем и да прокопаме надолу, за да видим какво има, какви руди разполага тук това измерение. Ги малките гоблинчета. Бачи са и лоши. Опа. Бати лошите. Гледай го Що ме нападаш, бе, брат? Аз не те бия, стига ме напада. Добре, май. Това измерение просто няма нищо. Просто е някакво такова. Малкия гоблин. Хомо. Малкото гоблинче. Какво ми се щупи? Чух, че нещо се чупи. Хобо гоблин. Някакви руди, освен нормалните, има ли за мен? Какво е това? Трябва да дойдем и тука. И това е лабиринта. Добре, излизаме където е портала. Директно Катерейшън на Горейшън. Идеме където е портала и влизаме в лабиринта, хора. Ще бием лабиринта. What the fuck? Къде съм? Какво става, бе? Какво се случва тук в тази част на гората, бе? Чувам нещо. Какво стана, бе? Защо ме е тъмно постоянно, бе? Какво става, бе? What? Нищо не виждам. Отиваме надолу, надявам се, че надолу поне. Май надолу. Май надолу не ни хваща това, надявам се. Защото това... What? Това не може да го чупим ли, бе? Така. Защо не можем да го чупим? Excuse me, what the fuck? Тук нищо не може да правим. Тук явно не ни е позволено да бъдем. Не знае, но как и защо. Просто се разкарам от тук, защото съжалявам в момента за очите ви. Обаче нищо не се вижда тук. Абсолютно нищо не се вижда тук. Не знам какво трябва да направим. Чайте, махнем този кейв мод. Добре, тук явно е неотключената част. Не знам, тръгваме насам. Още колко Darkness имам? Още една секунда. Добре. Не знам. Тази гора явно там е забранена. Не знам как да го кажа. Може би трябва да се направим нещо с нещата от нагата. Но това е, че ще отидем, ще го таковаме в другия епизод. Сега отиваме надолу, за да разберем кой има надолу. Зайче! Ело, господин Зайк. Малък зайк. Упс, съжалявам. Исках, но съжалявам. Роу Рабит. Отиваме надолу. Там виждам някакви интересни шантави неща на мапа и не мога да разбера какво е. Let's see.
Йо, това дърво е различно от другите. Това дърво... Това дърво има... Пилета ли? Какво е това? Пилета са, да. Тулбик. Уоу, тук има нещо вътре. Чувам някакви цуци. Нека да видим какво има. Надолу. Надолу има ли нещо? Аре. Долу няма нищо. Чайте да видим нагоре какво има. Какво ще намерим отгоре. И така, хора. Вече сме отгоре на самото дърво. Нека да видим. Тук има ли някакви честове, нещо за мен? Или просто се изкачихме на празно? Май на празно просто сме се изкачили. Чайте видим още по-нагоре да идем. Не мисля, че ще намерим нещо. What happened? Какво стана, брат? Чайте да се разгледаме поне. Не, че мога да видим нещо с chunk loading. Но насам бяхме тръгнали и сега минаме там от другия край. Тук има нещо. Пускаме водата директно, защото друг вариант. Уоу. Не бе. Пускаме водата. И слизаме с нея. Така надолу. Защото не ми се катери. Така набързо ще птичките. Това са буби, бе. Птички, бе. Какво говоря се, бе? Съм объркан. Но ето така се слиза по бързата процедура. Без да си трушиш краката и си вече долу. Тук ми сочи това на къде съм. Тук има някакви неща. Нека да видим какво има от другия край на реката. Сега съм много забъркан. Чайте да изключим всъщност кейва. Да видим... what? Искам такова нещо. Такова нещо да намеря някъде другаде. Което да експлорнем, защото... What? Какво? Чайте. Сега става интересно. What? Добре. Това се чуя дали го оставим в следващия епизод, ама като че ли не. Ще го експлорнем сега. Но това ще е за епизода. Това е бъкано с мобове, така като гледам на мапа. Има някакви шантави крейзи неща. Дали сме готови е въпроса да влезем тук. Тук е бъкано с зомбита, които не ме притесняват особено. Как се влиза тук? Къде му е входа? Или аз трябва да си направя вход. Нека кажем, че тук е входа. Так. Ще ги почваме малко по малко. Так, тук това сме го осветили. Уау! Какво става летящи книги, бе? What the fuck, бе? Dead Tom. Уау. Тук всякакви неща ма стрелят. Защо не убивам книгите, бе, брат? Тук слагаме по-насякъде. Dead Tom. Добре. Явно има спаунер за такива летящи книги. Брат! Как така ма нападат летящи книги? Това реално ли е? Играта базика ли са? Ти малкото бързото пайче. Нека скачим насам. Тук още една летяща книга. Мъртва книга. Аре, бе. Като изпомпаме се получава някой път. Имам просто наблюдателница. Добре. Нагоре няма нищо май. Четем при Ендер Блендера. Така ги викам аз. Така ги наричам. Още една книга. Явно като ги ударим фърчат листа. Това не трябва. Пейнтинга може да си го задържим. Това не трябва. Кой сте ти откъде за какво се бориш, бе? Пич. Къде сте ви, бе? Спанер зомби, айде. Лека нощ.
Чете сега. Спаунер фрагмент. What? О, може да се направим спаунер. Добре. Топ. Събираме нещата от тук, които сме взели. О, паваредно. Добре. Просто събираме всичко, което може да ни трябва на бързо повикване. Да сме по-фри. Казваме всичките. Добре, те явно не можем да ги вземем. Но да сме... Добре. Еба си откъде се взема баце. Чете, хвърлим това. Тук има спанер, който не ми занимава да експлорвам. Директно се връщаме към... Ой, за малко да погледна в очите братонка. Сори. Тук има твърде много книги, ще се нафармим поне с книги. Ние от тук дойдохме. Уха, гледайте какво става, гледайте какво става. Вой, ние префармим играта. Така на 2 хита, 3. Айде май не са тук, бе, дразнещ. Ти ли, бе? Добре. Ко става, бе, брат? Ко става, бе, брат? Swarm Spider. Малкия... Так. Добре, това е едно шантава кула за експлорване. Оставям торчове навсякъде, не знам как. Слагаме торчове. Просто има да го чупа, бе. Лека нощ. Ти не падна ли? Четем тука. Дали сме изкъртили? Зомби? Ти ли, бе? Много си взем устата. Пак такива летящи книги. 100% има спаун на летящи книги. Сега за първи път виждам такъв моб в Майнкрафт. Уоу, шарпнес, добре. Трябва да пълним кола. Тук има спаунер фрагмент, който е за кой бъндъл. Не си спомням кой бъндъл беше, тук трябва да е било. Така, тук имаме, слагаме книгите. Слагаме тук. Варим, събираме това, всякакви глупости ще съберем. За да можем да таковаме. Да имаме повече местенце. Да убием. Да сложим тук всяка торчове. Къде сме тръгнали. За да може да не се спамат гадински. Така гадински да няма. Чух някакъв изверг. Изверг. Така, ето го, едно паече има тук, което се е стъкнало. Стъкнало. Ми шляпна един шамар. Стъкнало било то. Тя книги трябва да си ги вземем просто. Ще правим букшелфове вкъщи. Между другото намерих малко диамантчета. Ако ни таковат нещо инструментите, даже знаете ли какво? Се направим цак-цак. Къде беше сега? Тук не мога да го варя ли, бе? Стига, бе. Знаете ли какво ще си изкараме перо брадвичката? Карай. Много жалко, аз мислех, че мога и хайднаците, така да кажем, да ги взема. Уау. Добре, тук за сега нито един чест. Абсолютно нито един чест. Малко тъпичко. Тук има кули, мули. Ко става, бе, брат? Къде отивам аз? Тук има още такова. Да, знаех си. Да, това е доста по-бързо. Още една книга. Шлап. Ето е къде е спавнер на пачета. Молята. Айде. Добре. Спаунер фрагмент. И веднага пак сме фул с всичко. Защо сме фул с всичко, бе, брат? Те паеци се самоубиват. Тук никой. Не, къде е никой? Това пак ма скипва. Нещо не се харесваме с него. Видим. Добре. Връщаме се към главната част на кулата. Изобщо даже няма да се занимавам тук с тези дреболийки. Те без това и няма да засягат. Какъвто и да било начин. Пак ли паеци, бе? Той е някакъв... Помисли, че е специален, ама не. Бързо хап. Хап. Не, бе. Тук е книга.
Аба! Много книги, много нещо, бе. Много мръзна ми. Бе, такова колко е дълга. Ще е тук да торчуваме. Явно от двата края може да качваме. Аз решавам, че ще е от този. Не. Сега сте магонилявате, тук сега да ви кажа аз на вас. Ой, Twilight Lich! Бос! Шит! Бързо. Уау! Тук ще напребият, нали? Не. Не знам какво прави, бе. Не. Не сме за тук определено. Определено не сме за тук, хора. Не знам какво да правим. Не трябва, това не трябва. Какво да правим въпроса? Ой. Само ти ми липсваше, бе. Яба. Какво трябва да го правим това бос е въпроса? Не, това е стъкло. Не знам наистина как се би това бос. Някакви експлозии, глупости. Трябва да са фул енчантнем. Толкова много левел имаме, че е хубаво. What? Личе на малко. Знаете ли какво ще сложим? Е така. Twilight. Lich. Не лик. Lich. И се връщаме към портала, хора. Другия епизод ще дадем да бием Twilight Lich. Ще се енчантнем на куче. Ще се направим зверски силни. Ще се направим просто да не знаят откъде ще им дойде. Сега просто се връщаме долу, отиваме до портала, прибираме се вкъщи спокойно, живи и здрави. И следващия епизод се енчантваме на куче, ама на куче ви казвам. Всичките брони на света ще са мои, че ги енчантнем. И ще разбием всичко. Всичко дещо има тук. Сега се връщаме към портала. Това ще е за епизода, направо няма да се занимавам с връщането, ще се върна после аз. И така, надявам се клипът да ви е харесал. Хора, ако е така, може да дадете лайк, може да се абонирате с камбанка, за да излизат известия когато качвам, за да съберем по-голяма аудитория и да правим все по-яки клипове, да се забавлявате заедно с мен, тъй като на 500 абоната ви предстои хубав giveaway и нямам търпение да зарадвам някой от вас, така че абонирайте се, за да стигнем по-бързо до 500 абоната и да, там ще теглим победителя на стрим, ще обявя клип, в който трябва да се записвате. Да така, ако ви е харесал клипът, аз бях Текича и до скоро!